Давайте, приятели, и ще ви покажа как си качите Optifine, как сложите Optifine мод на Minecraft. Много е лесно. Първо влизате в Google-ето и отивате на Optifine.net. След като сте отишли на Optifine.net, да отида на това Downloads, нали, натискате го. И тук аз си препоръчвам да си изтеглите това. Това е на 1.7D, давате на Download. Добре, нещо ми се прецака. Давате на... Аз ще дам на Mirror. Така, на Mirror давате. Запазване, ето го и това нещо. Натискате го. Вижте какво пише сега. И давате Install. Ето тук. Давате OK. Влизате си в Minecraft. И ще видите една нова версия. Ето я, Optifine. Ето го. Така, това е влезе, манго, ето го, 1.7.2. Аре, какво стана? Ето. Само да си сложа Fateful. Много съжалявам, обаче аз си го харесвам и на него само си играя. Защото той си ми е много год. Така ще вляза в... не той е... Не, в това става нищо. Сега. Няма да се мре. Както виждате. Така ще оставя диамантения меч, защото тук трепех едно зомби. Сега за този тъплак ще си намаля. Защо цялото такова ще го сложа на... Мирно. Така. Ето ви ги видеонастройките на това, на Optifine. Аз ще дойда на контроли, за да видя къде ми е зума, с кое ми е. Ето ми го зума. Ара да бъде с R. Готово. Да пробваме. И модът е успешен. Може да наблюдавате където си искате. Ще има линк в описанието на направо на даването на download. Ще ви го дам. Вижте хора, това е много смешно. Това е абсолютно смешно, не знам защо. Не знам защо е направено така. Да. И заваля дъжд. Това не ви пречи, си гледате с Optifine. Мами, добре хора. Благодаря, че гледахте мой клип. И надявам се да се помогна. А сега довиждане.